Здравейте, хора! Сега играем Skywars. Здравейте, хора! Да, тук сме с ерор. Not found, аз не измитъл. И TNT. Сега ако имам запалка, много яко ще е. Бе? Да? Не ми показвай на коя територия си, сега вече знам на коя си. Не, аз не ти показвам. Как да не ми? What the fuck? Ой! О май гад! О май гад! Да, Абе ти откачен ли си, бе? аз няма с какво да дойда. Какво? Ти кажи. Какво се направиш? Оти? Няма с какво да достигна центъра. Ти към центъра ли ще ходиш? Да, камък. Аз отивам на там в момента. Имам 41 камък. Yes! Чест? О, диамант. Диамант. Те не си остани топки, да? Ама аз имам 2 диаманта и меча, му ха-ха-ха, аз съм по-богат. Имаш? 2 диаманта и меча. Кой ми каза, че по-богат? Покажи. Някакви летящи честове. Не бе, не. Не летящи честове, а на летяща земя. О, браво, че имам кирка. Господ е българин, че имам кирка. Седло! Сериозно? Да. What the fuck? Мисля да си използвам снега. Леле, как ще да се изтреса за малко. Помни? С сняг? Защо си с скина, Алекс? Нъза. О, яко. Ризница. Знаеш колко съм добър на Skywars. Е така ги пометвам. Да, знам колко си добър на Skywars. Но сега... Имаш лък? Как така, бе? Аз имам стрели? Друг Skywars, ай. Аре. 2 пъти ще ме биеш. 2 пъти. Ето хора. След 3... Чакай. 2, 1... Старт. Да, ти... Имам си оправдания. Един час няма нищо. Гати. Да не би то Skywars да не е зареден, защото бехме на креатив. Не! В този Skywars няма често, човек. Така няма неща. Имаш ли? Не? Гати тъпия Skywars. Явно това не е Skywars. Да. Не Skywars, обаче на креатив Skywars. Сами трябва да си правим нещата. Няма друг. Айде. Почваме. Отново на този. 3, 2, 1, старт! Ти ли си на вода? Ебат! Хо. Съм те покорил. Покорил съм враг Еверест, да знаеш, момченце. Момиченце. Трябва момченце. Момиченце. Сега как да се кача да... Ах ти там, аз никой не е. Центъра ли си? Аз вече взимам нещата в центъра.
Ма да ти тебе не снимки не. Ама не е честно, бе, Букук. Отварям си честовете, аз тук, аре, почваме пак. Вижда си такъв след. Аз ще кажа, чуй тук, паднах. Ако да продължаваме. Не съм виждал слабо. Слабок. С бързвата направо те закупах. Къде си? Не честа, бе, ото. Ама аз отварям бе. Не ме би, бе. Стой, бе. Мама ти дем. Абе, ета пак аз без да искам отварям честовете. Не знам. Що не знам? Аз не знам нищо. Бе, не знаеш та? Ти не си на такова с такова... Така, с такова. С такова. С какакова. Как Да, се ще очеква смърт. Ево ми го расте. Яйца. Сериозно, с яйца ли чуваме метка? Ама защо става с нейните топки? Къде? И сега ще взема още яйца. С яйцата май не става. Става ли с яйцата или не? Да, това не е честно. Обаче буку. Диамантен мечо. Да, обаче. Направи го тук, като дойде бебчето. Го тура. 3 пъти вече ти подред. Ако не са, ще не размъжа. Си толкова слаб на Skywars. Сега съм те убил. Аз съм те скъсал от бой. Скъсал си ме ти. Последна игра, хора. Аре бе, Не. слабак. Не дразни дявола. Не дърпай кучето за опашката. Нещо друго. Да влизам ли? Влизайте. Лъжец. Ама влизай. Слеп ли си? Ам, чекай да ти си потърна тази посока. Всеки виж, че ти я разкажа още една шибата. Нойс. Криси е нойс. Ти си нуб кливър. Ти си нуб килър. Прав. Ева стига! Победа! Yes! Още един път. Да, бе. 1, 2, Чакай. 3, 4. Чека, бе. Само до 3 е. Като Трифан Иванов. Да. Само каската ми трябва. What the... Много яко. Кое, бе? Нещата, които съм бил. Окей.
Имаше нещо дъма. Диамант? Да, каска. А ти? Чакай също. Наградник. Наградник. Не само каска няма. Да бе. Къде ли беше топ чест, бе? Средата ли си? Тук път кой ли ще победи? Напрежението ме достича. Дън. Всички не борят. Всички да го духа. Ще ги напи. Ти се нема. Целият диамантен, даже чисто нов. Джеки Крискал. И... В още едната пък. О, ето ми го наградника диамантения. Готов съм. Аз нямам оръжие с полза. Това беше последния мап. Втора победа, дай още един да направим. Да. Втора... не искаш да те бия за трети път ли? 3, 2, 1. Стъклото ли щупи, бе? И защо? Без да иска. Бе, да ти... Е такова гадно нещо. Трябва и от друго, бе, не от моето. Това ли се самоуби? Не, всъщност. Бих. Не си. Бихте. Ама трябва да сме на Скайлърса. Аз съм долу. Аз не съм. Що като аз току-що те бих? Бихте. Чекам те долу, ай. Чекаш ме долу. Къде си? Сега те запаля, чумаш. Не палеш. Върнеш се. Ти ще стане нещо гадно с тебе. Ама, то аз нямам блокове, бе. Леле, Криси, аз имам 2 дъма меча. Ето го честа, бе. Аз един. Това е всичко, чалгари. Връщаме след малко. Когато почнем битката. Чакате. Умрех. Убихте! Победа! И останах жив. Ай, 3 на 3. Стига толкова. Оле, дървото се подпали, оле. Бихте, с 3 пъти те бих. Чао, хора.